Здравейте, приятели! Ето тази гъба според мен е бяла мухоморка, една от най-смъртоносно отровните гъби, срещана в нашата природа. Тя предпочита широколистни гори, но рядко също може да се срещне и в иголистни такива. Нека да започна с шапката, която тя в началото е полукълбовидна. Когато започне да се развива, тя вече става и плоска. Нейното пънче, т.е. шапката достига около 10 см в диаметър. Не е голяма гъбка, но е изключително опасна. Пънчето достига 12 см. Нейният пръстен, надявам се се вижда добре, въпреки че има трева, е прилепен към самото пънче в горната част. Отдолу самите ламели са гъсти и са бели. Вълвата е торбеста, като рядко тя може да се види, затова е хубаво да се изкара, но тъй като е доста смъртоносна, не трябва по никакъв начин да се поглъща и и добре да не се и пипа. Но сега искам да направя този видеоклип, който да ви я покажа, да бъдете внимателни. Намираме на 18 май 2023 година на 425 метра над морска височина и целта ми е да ви я покажа и да по някакъв начин да може да я избягвате, тъй като е изключително отровна. Няколко грама от тази гъба могат да доведат до наистина фатален край. С помощта на тези листа ще разрога малко, но май няма да успее и сега ще взема и ножчето. Искам хубаво да я огледаме. Тук тези не много вали. Изключително опасна гъба. Почвата е кална. За жалост не можах добре. Ето. Едната част остана долу, не можах добре да я извадя, но ето сега с помощта на ето тези листа. Не искам да я пипам с ръце, тъй като мога после да се пипна устата по едни ръце. Хубаво е добре също да се измиете. Въобще, ето, много добре тук се вижда гъстите бели ламели, както преди малко споменах. Вижте и самото пръстенче. Точно както казах в горната част, много крехка гъба. Това, което ни споменах е, че нейният сподов прах е бял. Няма специфична миризма. Крехка гъба. Ето сега така ще се поставя с ръката ми, за да видите. Тази е доста така добре развита. Много красива, но и колкото красива, толкова и опасна. Сега само така леко ще надигна, за да ви покажа още няколко кадра. Тази гъба я бях намерил преди 3 дена, когато беше доста малка. Тогава направих само снимки. Исках да оставя, за да може да се развие и я дойда, както и днес, за да мога да ви я покажа. Надявам се правилно да съм я определил и по някакъв начин този видеоклип да ви предпази от това да се натровите с тази изключително, още един път повтарям, смъртоносна гъба. Една от най... На първо място е зелената мухоморка, а тази е на второ. Така че може да се представите тази красавица колко е опасна. Надявам се този видеоклип по някакъв начин да ви е полезен. Може да сгледате другите ми видеоклипове долу в канала. Паля се нагоре. Желая ви всичко добро. Бъдете внимателни, когато ходите в гората. Все пак съм благодарен, че успях да ви я покажа в този. Надявам се да ви е бил. Всичко добро. Чао, чао.